голям мигрантен комплекс. Подножието на върха. И са големи мигалите. Камъни. Тук е един наподобяваш звездна карта. Тук. Къде са малките ямички тук? Тук една, тук две, три. Тук две, три, четири тук. Звездна карта прилича голяма, но камъка някъде се отчупил отгоре. И та най-голямата тук, където е. Там долу има една скала като вход. Ето ги тук. И големи плочи. Долумен. Протодолумен. Как му е издявано отдолу с лито. Цялото. Цялото как е. И тук е дявано отпред. Ето го литото, къде е дявано. Ето е тук. Деланият камък. Делан камък и на него има две-три. Ето ги къде са тук. Една, две. Има някакви знаци. То може и от ерозията да са паднали. Да имало... Камък са паднали последствие. Това или земетресение станало голямо. Ето го това. Като порта тук между двата камъка. И са го запушили. Това е цял комплекс. Долу на равното. Може, ей тоя голям, гледай къв смърче това. Това е поне 200-300 годишно дърво тук. Комплекс. Обли камъни големи. Нагоре. Това беше протодолмен. Това е такова, да. Ена там ще идем сега да видим и у нея другите. Ена татък по хоризонтала има още две-три големи групи.